Безкрайни благодарности на нашия спонсор Автосервис Дега, автобояджийски и телекиджийски услуги и пътна помощ. Огромно благодаря на Great Wall Автостил, представител на българските автомобили Great Wall. Благодарности на Христов Дизайн, индивидуални проекти оптичен тунинг. Благодарности на Берлина, Автокъща и Авточасти. Няма такава победа! Ще ми се пръсне сърцето от кеф. Победа за номер 30! И Ангел плаче! Сълзи на радост! Тази пък кога отиде там, бе? Не търси той. Няма на там се Хайде да аплодираме. Хайде да питаме умне. Нека към стартовете се отправят. Това е полуфинал. 38 и 36 за полуфинал.